Наследственият ангиоедем е рядка генетична болест, която се наблюдава при пациенти, при които има всъщност генетична причина за това да имаме дефицит или дисфункция на един от плазмените протеини, който се нарича C1 инхибитор. Извън пристъпите на ангиоедем, всъщност пациентите имат абсолютно нормален живот. И абсолютно както всички хора. Проблемът с ангиоедема е, че тогава, когато имаме пристъпи, те се явяват непредсказуемо. Тоест, непредвидимостта на тези епизоди са основните проблеми, които се получават при нашите пациенти и които изключително тежко могат да влошат качеството на живота, както на пациентите, така и на целите им семейства. Цялото семейство започва да страда от нещо, което е непредвидимо. Именно това са епизодите на ангиоедем. Когато имаме такъв епизод на отток, той може да продължи в 3 до 5 последователни дни, което е много тежко да интерферира с ежедневните активности и всъщност да води до нарушаване на ежедневния ритъм, което силно да се отразява върху качеството на живота на тези пациенти. Наследственият ангиоедем се характеризира с епизоди на подуване или отток, които могат да ангажират различни части на тялото, могат да включват отток на крайниците, отток на лицето, отток на устните, на езика, отток на гениталиите също, или невидими епизоди на отток, които не се виждат с просто око, които могат да ангажират лиговицата на гастроинтестиналния тракт или всъщност отток на червата. Тогава пациентите имат силна коремна болка и това нещо може често пъти да бъде неразпознато като проява на ангиоедем. Пристъпите на ангиоедем най-често са напълно непредвидими. Те могат да се проявят абсолютно спонтанно, без да имаме провокиращ фактор, но в някои случаи пациентите споделят за определени фактори, които могат да отключат остри прояви на болестта с проява на отток. Например, такива известни фактори са вирусните инфекции, умората, преумората, недоспиването, повишения психоемоционален стрес. Всички те биха могли да отключат остър епизод на отток. Някои други фактори също са добре известни, като например състояние или интервенции, които се свързват с локална травма, например стоматологична интервенция, ендоскопско изследване, хирургична интервенция с някакъв вид локална травма, например стоматологична интервенция, ендоскопско изследване, хирургична интервенция с някакъв вид локална травма върху определена тъкан. Друг отключващ фактор са някои лекарства, например лекарствата от групата на АЦ-инхибиторите. Това са лекарства, които често се използват за лечение и контрол на хипертония, както и някои лекарства, свързани с естроген съдържащ медикамент, например контрацептивите, които съдържат в своята структура естрогени. Те много често също изострят симптомите на наследствения ангиоедем. Необходимо е всеки пациент да има свой индивидуален план за лечение, който да бъде съобразен с неговата конкретна ситуация. Важно е този пациент, когато се запознава с индивидуалния си план, да бъде обучен и как да се справя с острите прояви на ангиоедема и как да може да предотвратява определени изострящи болестта фактори, които вече коментирахме. Важно е спасителното лечение, което се прилага в случай на пристъп, да бъде винаги на разположение и пациента винаги при първи симптоми на болестта да може да приложи тази терапия, за да може да ограничи всъщност влиянието на конкретния пристъп на отток, който иначе би влошил неговия живот и би интерферирал с ежедневните му дейности. За съжаление, поради факта, че наследственият ангиоедем е рядка болест, тя често става неразпозната и много често има изключително забавяне на поставянето на диагнозата, като в клиничната практика сме наблюдавали случаи на наши пациенти, при които диагноза се поставя около 70 години, дори до 70 години след първите симптоми на ангиоедем. Имаме и случаи, в които сме наблюдавали всъщност поставяне на диагноза по обратен път. Диагностицираме, например, внука на даден пациент и след това при скрининг на цялото семейство, защото това е препоръката, което следва да направим, откриваме, че в дадено семейство има и други засегнати от болестта, при които поради една или друга причина всъщност диагноза по-рано не е била поставена. Да, наистина, ние говорим за наследствен ангиоедем, но както всяка наследствена болест, тя може да възниква за първ път и в конкретен пациент. Това обяснява защо при някои пациенти, макар да нямаме фамилна история за ангиоедем в предходните
поколения даден пациент може да развие състоянието за пръв път при него. Това нещо най-често се наблюдава, когато се касае особено за малки деца, за педиатрични пациенти. И тогава родителите обичайно са особено изненадани, тъй като при нито един от двамата не се наблюдава прояви на ангиоедем. Такива случаи не са единици в клиничната практика и според световните данни казваме, че 1 от 4 пациенти с наследствен ангиоедем всъщност е така наречения първи пациент или пробанд, този при който за първ път се получава въпросната деново мутация. На човешки език това означава, че наистина за първ път тази генетична грешка се е появила при конкретния човек. Всъщност, поставянето на диагнозата има огромно значение за живота на пациентите. Още от 2013 година в България има съвременни модерни терапевтични възможности. Първите терапии, които бяха регистрирани в страната, бяха единствено за приложение при нужда, т.е. когато пациентът има остри прояви на отток. От 2021 година в България също е налична и профилактична терапия за наследствен ангиоедем, като двете терапии те взаимно се допълват. Всички пациенти следва да имат достъп и да имат винаги на разположение спасителната терапия, ако възникне отток. Някои пациенти, тези, които имат чести и тежки пристъпи на ангиоедем, при тях е подходящо също и да се обсъди и започване на дългосрочна профилактика, която има за цел да намали или дори да предотврати изцяло рецидивите на проява на отток. Това нещо е изключително важно да се комуникира с всички пациенти, които имат тази диагноза, но и наистина да послужи за мотивация за тези хора, които не са потърсили всъщност до момента уточняване на тяхното състояние, защото наистина има какво да им бъде предложено като допълнителни възможности за справяне с състоянието. В момента, в който успеем да диагностицираме пациент с ангиоедем, изключително важно е да направим семейен скрининг, да изследваме наистина всички роднини от първа линия в конкретното семейство, защото понякога по този начин успяваме да диагностицираме множество неразпознати случаи. Тази ранна диагноза е изключително важна, защото може да спести на тези пациенти години ненужно лечение, грешни диагнози, неправилно терапевтично повлияване и най-важното да предотврати ненужните рискове при тези пациенти. Бих искала да призова всички хора, които имат съмнение за ангиоедем, тези при които има история за оттоци в миналото, за болезнени коремни кризи с неуточнен произход, да обърнат внимание, могат да посетят сайта на Асоциация ангиоедем, уртикария и астма, където има всъщност допълнителни информационни ресурси, има и въпросник, с който те лесно могат да направят проверка дали техните симптоми отговарят или се доближават до подозрителни за наследствен ангиоедем. Има и контакти, чрез които можете да се свържете с нас и да посетите специалист от клиниката по алергология на Александровска болница, където наистина такъв тип диагностика може да ви бъде предоставена и предложена по възможно най-добрия начин.